Здравейте, дами и господа! На 24 януари вие гледате новинарската емисия на Добрич днес. Грипна епидемия в област Добрич обяви днес регионалния оперативен щаб за борба с грип и остри респираторни заболявания. Преустановяват се профилактичните прегледи и имунизации, плановите консултации на здрави бременни кърмачета, също и плановите операции в здравните заведения. До началника на инспектората е изпратено становище на РЗИ и Добрич за преустановяване на учебните занятия за периода от 27 до 31 януари във всички училища на територията на областта. Днеска се наблюдава динамика повишаване на заболяванията, с което ние излизаме с предложение до областния управител да се обяви грипна епидемия в областта и предложение до РИО за обявяване на следващата седмица за неучебна. Завишени стойности на заболяванията има в Добрич, Балчик и Каварна, но и другите общини също се получава завишаване. Препоръка към родителите децата да спазват домашния режим, по-малко контакти, точно в този период. Изолирането на контактите е от съществено значение. Също така са раздадени противогрипни препарати в лечебните заведения при необходимост. Личните лекари или самото лечебно заведение ги раздават. Според изискванията на закона обаче, отсъстващите ученици трябва да са 30%. В нито една от общините в областта няма данни за толкова заболели. Затова не се налага обявяването на грипна ваканция, заяви началника на инспектората Даниел Вълканкия. Така че грипна епидемия има, но грипна ваканция поне за сега все още няма. Зимата, която очакваме да настъпи с пълна сила от тази вечер, няма да изненада община Добрич. Техниката е в изправност, осигурени са и достатъчно количество материали, заяви пред камерата на Добруджа днес кмета на града Детелина Николова. За настоящата 2014 година сме подготвили половината, около 600 000 лева, които са вече гласувани в план сметка чистота като дейност, зимното почистване от Общински съвет в края на миналата 2013 година. В тази част е много мъничкият дял, който сме получили като субсидия за зимно поддържане и снегопочистване в размер на 12 900 лева. Която сума, сами разбирате, че не може изобщо да покрие нужните средства за поддържането на един град като нашия. От собствените приходи на общината ние успяваме да покрием тези дейности, за да имаме нормално поддържане при зимна обстановка. Над 100 машини са в готовност да почистват и републиканската пътна мрежа в областта, заяви Валентин Зеленченко от снегопочистващата фирма, която обслужва извънградските пътища. Той обясни, че техниката ще работи постоянно, спира се само при силен снеговалеж. Преди два дни ви показахме снимка на изключително доволен мургав мъж, застанал по долни гащи до паметника на Йордан Йовков в Добрич. Фотосът е правен през 2011 година, но той може още да бъде открит във Facebook страницата на Атанас Атанасов. Такова име е посочил в профила си Ромът, посмял да се изгаври с певецът на Добруджа. Представители на ВМРО се възмутиха от действията на този човек и от бездействието на институциите. Чуйте какво заяви Пламен Николов от ВМРО Добрич. Още в четвъртък имах посещение на представител на полицията, който поиска в качество на журналист, който поиска, тъй като също не беше публикуван на страницата на Държавна степен, който поиска да му предоставим снимките на този циганин, който си е позволил преди 3 години, макар да се снима в неприлични пози с абутигащи пред паметника на Йовков. Така трябва да ви кажа, че останах леко изненадан от тази бърза реакция, защото в всички години назад, в които ВМРО е алармирала и е призвала институциите да си свършат работата, за да се спре най-после с това поругаване и оскверняване на паметници, до сега това е може би първият случай, в който институциите започват да действат толкова бързо, без да се нуждаят от допълнително подкаряне, от писане на сигнали. Надявам се, че ще бъде доведен до край този случай и ще бъде наложено максимално строго наказание. Аз вече направих консултация с нашия юридически съветник в централата на ВМРО, който каза, че
има член 325, ако не се лъжа, беше от наказателния кодекс, според който тази проява може да се квалифицира като едро хулиганство, с особена дързост и цинизъм, предизвикала възмущение на обществото, което всъщност видяхме в социалните мрежи какво беше възмущението. И наказанието, предвидено в българския наказателен кодекс, е до 5 години затвор. Мисля, че е крайно време да се вземат най-строги, сурови, безкомпромисни мерки, за да се сложи край на тази епидемия, бих я нарекал поругаване на паметници, на която сме свидетели в последните няколко месеца, чии години. Това за Добрич е втори случай. Всъщност той е бил първи, ако хронологията му, но ще някакъв втори случай след гаврата с български национални герои, които извършиха трима ученици от техникума по автотранспорт, също цигани като етническа принадлежност. Следват спортните вести. Добруджа 07 посреща Монтана в среща от 13-я кръг на волейболната Суперлига при мъжете. Двубоят ще е утре от 18 часа в зала Добратица. Всички състезатели в отбора са здрави. Срещу нас ще застане един от най-балансираните отбори в страната, който разполага с равностойни състезатели на всеки един пост. Очаква ни труден матч, в който целта ни ще бъде да направим всичко възможно, за да зарадваме многобройните фенове на волейбола в Добрич. Не се съмнявам, че залата отново ще бъде пълна и публиката ще ни подкрепя така, както го прави във всеки един матч. Това ще ни мотивира да покажем максимум от възможностите си, заяви треньорът на Добричли Мирослав Живков. Монтана заема трето място във временното класиране с 9 победи и 3 загуби, а добруджанци са 7-ми с 5 успеха и 7 поражения. Такива бяха новините от 24 януари, дами и господа, бъдете с нас и в понеделник. Thank you.